Чат да му покажем ли, да или не? Нищо не знам за какво става въпрос, хора. Не знам дали да му покажа, да или не. Ще го задържим за още 10 на минути, за да може да му покажем. Официално си поканен човек в първия ми шампионатски матч. Ще се бия за главната титла на Българската световна федерация. Верно ли е, човек? Да, пожелаем ми успех. Кечист съм, официално съм кечист. Нима ли видя? Не съм сериозно не съм го видял, честно ти казвам. Абсолютно сериозно, човек. Официално имам кетч лайсенс. Това е супер яко. Имам кетч лайсенс и мога да ти покажа малко футич такова от тренинга, ако искаш някакви движения, мога да ти покажа. Бях гледал някакви сторите, на които ти правиш това, но не знаеш, че е станало вече офишъл. Вънакавика, знаех. Трябва да се изфукам на пилетино, брат, че съм кетчист. Това е много яко, човек. Ти знаеш, че аз съм бил много голям кетч фен години наред. Да. И сега това, че мога да го правя наистина на живо, ми е много готино такова. Другата година, брат, другата година се надяваме да се сбъдне. Ще направим евент, надявам се да съберем 10 000 човека в една зала, ще бъде много голямо. Ще бъде много голямо. Кога е първият матч? Това ти казвам, другата година по това време. Другата година по това време. Имам една година са подготвя. Брутално е, нали? Нека и те да видят, ай. Чат, какво мислим? Даво или брат? Даво или брат? Някой ден ще я държа като официален шампион, брат. Много е яко това, много е яко. Чакай да покажа тази, Много яка снимка, нали? Ще покажа няколко движения, но не много. Титлата изглежда много добра. Някой ден надявам се да я държа като официален шампион. Премиум човек, тя изглежда мега найс. Не искам да показвам супер много, защото искам да си го запазя на живо за феновете. Запази го, човек, Пусни едно само да видим и това е. Да, нещо леко. Нещо леко, да. Не, искам да покажа като тръжкам, брат. Сега ще ми кажа тук да бият тебе само. Кажи го ти, давай. Нека да видим, брат. Гледай сега какво става. Локъп и тук му правим такова. Човек. Не, много движение справихме ника цяло. Имахме и пин сегменти. Аз не искам да показвам много обаче. О, мъга, брат, играх срещу гиганта. Не се шегувам. О, мъга, гиганта, брат. Позволих му да му суплекси. Ема, то е... Знаеш как заболя, брат. Човек, това междуто... Мата не е ли мек? В смисъл, той е мек, ама пак боли. Не е толкова меко, обаче. Боли, много боли. Но идеята е стискива от колко високо падаш на гърба с човек. Да. То се е 2 метра и нещо, той е като грубаря, брат. Изглежда, че... Да, изглежда много голямо. Изпука гърба, вика Найденов. Чай, ще покажем още едно последно и ще го оставим пилетино да се тръгва. Ще покажем Бодисляма. Давай. Пащаш го? Тук си имам моите си завъртани, аз много го обичам нормално. Да. Бодислама. Найс, човек. Бодисляма. Коя зала е това? Къде е? Залата на ЦСКА, между другото, клуб, боксовия клуб. Супер. Ще пусна едно само като ма бият, но това ще е последното, което ще видите като ма бият. Друго няма да ма бият. Да. Окей. Как се забавя да ме фаща? Все още сме аматьор, естествено. То си личи, не ти ли фаща кръка, се да ти прави такова или само отгоре ти го прави? Да, така ми го прави. Еми за сега си правим малко по-сейф неща. Да, е нормално, че начинаеш, че се... Тук е брутално. Ти ми е един от най-добрите ми сламове обаче. Аз съм надъхах, брат, разбираш. Последно човек, че трябва да се пазят тези неща. Трябва да се пазят, да, аз имам много материал. В момента покавам нубските работи. Тук гледай сега села. И аз го селвам тук, защото много макев как и аз отскачам. Аз винаги искам да има супер много импакт. Гледай сега как аз отскачам. Много яко, човек. Да. И последния спир, окей? Добре, давай. Уау, човек. Но се повдигам. Никога няма да джобна, брат. Да. Пак последно. Ти беше Боби лешни спира. Да. Много найс, ама това е много физически спорт, човек. Много боли от това. Знаеш ли, ние си правихме 3 минутен матч, брат. Брат, ни на третата минута вече знаеш колко много неща трябва да има в главата ти, да си комуникираш, да се движиш на терена и да ги правиш максимално най-бързо, защото забавяш ли са малко и вече интереса се губи от феновете. Но смисъл, много такъв ментален спорт е и на ринга. Смисъл, хем трябва да се движиш, хем трябва да мислиш. То е хореография.
Да, постоянно начин по той е който красота в ринга, разбираш ли? той е като Хем те изкуство. боли тялото, хем трябва да си бърз, хем трябва да го мислиш. Някои хора казват, че не боли, нали, такова меко, брат, знаеш как боли. Яко. Знаеш как боли, брат, някои неща, като спа. Аз в момента имам контузия между другото на ръката ми, като се движа в момента и миналата тренировка такъв коуча вече ме учи такъв да падам на тази страна, защото казва, че мен са му боляли и двете ръце, но трябва да се научиш как да падаш, защото контузиите в кеча почти винаги ще имаш контузия и ще трябва да се биеш с тях. Защото кечистите се бият, брат, на месец по 3-4 пъти, не на 3 месеца веднъж или нещо такова. Много често се бият. Но да, надявам се някой ден да мога да направим шоу, пичове, и ще бъде много грандиозно, ще го хайпнем. Дъхаме човек. Абонирайте се в BG Mania.